Кой най-много ти се иска да тресне една глава в гърдите на противника? Зидан. Да, значи така като погледнеш, има един, който просто като го видиш и той ще ти тресне една глава веднага в гърдите. Разбираш, просто той така изглежда. Ма... Ми... Така ли не, че си на пет... Зидан. Зидан. Бам! Маркираш отговор. Удар в картон след удар в противника. Трябва да е нападател. Ами Зидан, да бе. Като кай Зидан, идва Зид. Като видиш Зид, какво правиш? Окей, дай. Маркираме. Да. Добре. Маркираме Зинедин Зидан. И... Кой може да е друг, освен Зидан? Верен отговор.